So, okay, the next project. Моето така и ще става. Това ще стане. Няма. Jaguar S-Type. Колата мотор. Fully restored from this person. Така да се ядете. Виж то как е направен, вътре кошам червен. Аз така мислех, може да го правя, защото е цвета на колата такъв, но вътре няма. Ами, сега ще говоря. Вътре Perfect job. See this one. And the smell, original. Carpets, няма сига само. old fashioned radio. 63,000 kilometers. Тавана е нов и това е нов. Brand new car. If anyone want it, 35,000 euro, and we send it to your door.